Да. Отивай си на вратата, бе. Аз съм. Как бе, няма ли да играем? Айде, момчета, приятна игра. Ай, сега. Целим за една врата ще играем. Ай, давайте една толкова толкова. Петко. Давай, играй! Почваме! Почваме! Макай! Аз. Разкарайте я. Добре. Ай, почваме! Тонка. Оп! Саморите са момчета. Опа! Чакай. Не дойде на матч. Има на почвика. Аз видях, че вика е хубаво. Може да го взема аз, да го вкарам в регулация, да го викам. Това е период, те не могат да падат, могат да падат, а ние се набутат. Го! Айде, стане, играй! Пускай да минава! Върни! Велко, ти! Хващай! Процедурата! Далеч! Браво, Пацо! Чиста, бре! Сега ще излезна, маляк. Много се радвам, че не кара. Той ще да кажеш, о, видяли? Както си видяли? Той ме сърдит. Ай, печелек. Айде, Миче. Айде са! Айде, бой! Айде!
фърли. Примерно в момента в цето. Тя ще да плени гол във врата. Добре! Добре, Ток, добре. Ние работите на тях. Неговата ръка и мой. Да, влиза! Мога да завия с главата тя, да? Няма да умириш се. Някой мач ще го няма да умириш. Двамата с даскал сме отзад. Другите са впред. Няма от матриците. Добре, Лунов! Виж как ти си влизаш. Браво, Браво, Петко. После, да. Пуснаха. Не бе, топката не е квадратна, ще остава между това. Чакай бе. Ван Дайк. Шестата е здрава. Не е така. А, не. Само гледай. Ляво, ляво. Добре, Петко, добре. Само е спирам я дам. Зареждам, пробвай. Идва. Удар! Браво! Бях здрав, мило ли душа. Паса съвсем. Отзад един още. Оп! Голямото пръстче, не е рязано, не е рязано. Който на гърбата идва. Назад, назад, назад сме много. Добре. Връщайте. Я Ще върна център, един да отиде по-централен. Няма нищо, играй!
Малко на лъжка, точно. На ръбка. Дидо, ясно. Добре. Формация Костенурка. Бавно. Аз не разбрах да мисля, ти се обърни. Център. Защо ще си на крилото? Какво да правят там? Имаш. Бой. Браво. И два. Ясно. Само стой, само спази. Влизай. Айде. Добре. Имаш. Оп. То съм защитата, не съм аз, не мога да ударя. Пърде. Имаш ли въздух, Ники? Търся ли? Стяне там. Чува се, аз съм притесник. Чого беше да го нямаш? Ей! Браво. Много добре такова. Няма да го гониш. Аз съм казал. Аз съм да раздавам пасове, ако си ми ги дал на края. Чакай. Здоров на крилото съм. Дай бягай. Браво, пак. Ай, бой. Оп. Стой. Пошли. Браво, Миле. Браво, Може мен да му остава за Хващай! Даже не чакай да... Ето го, ето го. Петко! Това назад. Оп! Тръгвай, пускай ме! Върни! Ти ще я изкараш ли? Как да я натисна, бе? Какво? Гръб беше първо. Или Магико! Аз знам къде трябва да отиде. Той знае къде е вратата. Яко не! Яко да. Център е кръстя само. Дай, ти стои краката. Браво! Дай! Ур! Бягай, влизай сам. Център имаш. Айде! Простете, трима си там, простете. Трябва да сте в атака, бе. Там, извиняй.
Hartka! Ама няма да отиваш, тя само вода. И аз се стройки ти бачи. Идва! Тук съм. Беше ли? Да, да. Ами аз не си да игра. Или всички някакво му изказва. Чакай, къде отиди там? Преста, гледай какво става. Грешка. Бащай! Ляво, ляво. Оп, оп, оп! Аре! Маш! Отзад. Мак! Ехе! Спанак! Бой! С Миленката си изтеглим, някой трябва да вземе центъра, за да на който по-близо ще да. По навлизане да прави центъра. Виждам ти кое ще отговор. Каквото се случила. Да. Вижда ситуацията с него. Вот сега съм тук, къде спас. Браво! Сами надясно. Вама тук отпред. Се! Идет картон! Касно самолета, дай плашка. Лао стрелата. Добре, лао. Лао. Сякам да потвърда гола. Мина. Казва се пакет. Цари, Милене, помисли, че тръгна. Цари. Аз винаги се да прегърнах. Аз съм най-леки. Не, бе, сега той е виновен. Браво е. Крути се. Добре. Имаш. Дава повече
Как направи двойно? Стягнем, готов ли си? Сам! Левия крак пробва. Някой ме извън, че момчета не влизат още. Тази памета. Човек. Браво, Ласо! Той знае, че трябва да отдава. Някой да са откъсни централен. Добре! Оп, внимай. Браво! Не, това аз не съм да да бъда. Аз само да лъд съм защита. Той не зависна. Не няма да е това. Ясно. Двама сте! Идем напред. Не беше до сега. Кой ама? Пак имаш втора и трета. Не бе, не съм се силил да го бутам, бе. Искам да влезна пред него. Виждам. Това е скети, коледна магия. Вътре. Наша ли? Там нещо става три пъти. Гоца, вак, слезно. Слез затворите. Имаш още. Яна! Милене, тегли са за мен. Ти в центъра. Няма кой да. След имаше да споем. Набирай! Един повече тут задивай. Адора махня. Хайде. Сам. Вече не. Иш на петичката му. Нали? Център!
трябваше да спираш. Не го! Трябваше да спираш, трябваше да оставиш малко. На всеки мач пускали. Пусни го, Наско, може и да не го пуснеш, младо момче, пусни го. Стискай, пак! Не, Марко! Браво, Дидо! Айде! Айде, бойде! Айде! Там си, върни! Да я пусни по крилото. Как трябва да други така да иде това? Айде къси! Браво! А сега как да е направо? Браво, е Зидан! Удара! Поредна атака! Без магически масове! Изведнъж пас. Сърите я трябва да лече, бе. Вътре аз само получа, бе. 60 килограмови. Да, без да бе, така. Удрете отдалече. Топчет не е играл там. Играем ли? Хайде. Оп. Браво, браво, по-добре, как ти я натиснах, бе, майка му стара, другия бъде. Това е мечтата на Милен. Айде! Сега ще е би, ще е би. Слага ще пази. Ай на май. Айде. Точно ми свети лампата, не се виждах. Трябва да кажа, беше трябва да кажа. Опа! Един да така скарвам. Тиси. Петър. 105 па, всякъде е бах. Пас! Да, беше натиснал тънка! Натискай! Бутона е! Не запасва! Аз пас. Мачо. Just. А така. Браво. Беше малко густо там, като го. Имаш идея, ама. Не. Постави. Кака. Аз знам, когато е маска, трябва да се смяка. Но само рикошет. Вчера хала така удари към топите, може да е по-зле.
Да, само до там не стресиме, моля. Некъде само в лицето. Ние сме на коро. Влизайте навътре да ги разбъркате малко. Арле. Още. Да, удар! Браво. Какво правите, бе? България. Наш ли? Малко ти кажа, Много е. Да вършиш до последно и да пикнеш преди него. Задна. Ай. Коте, обърни се те. Ай. Ай. Спас. Ай. Саме. И тук мама забрави топката. Велко! Ай, да! Ще ми пасва! Пак! С дурата, идва! Бия! Да, бе, по-добре не мога! Не, бе, това е. Цеци. Зад! Тодор Лафърни го в камионата! Шпецко! Много сами има. Как е вие? Ваше наш. Не, много Войка, Войка! Играй. Вижте камерата, вижте камерата. Снима го. Да излезе цялата върта. По принцип, долу ако излезнем, още не е вънка. Добре, вземи. Отгоре 2-3 мм още не е сантиметри. Не, аз от тук гледах, братле. Те такъв гол на Испания в крах. Всеки човек! Видиш на дърва, бе. Пак не знам. Аз нямам сили. Мислих, че ще цъкнеш напред. Темчо, напред, Темчо! Вършай! Идва! Айде! Петко! Това може би е... То може да бъде стабилна връзка, няма да падне. Другото! Не е това гол, ако може чук червено. Няма да се чука. Разбираш ли? То долу, Получи стрика на там и там. то долното не пада, ама това гол по червено. В ъгъл е по-голям шанс да се чука на камерата, отколкото даже и Преди малко седеше да там само проверете на друг, където го били малко. Това ако е професионално да изглежда. Няма ли също има и такива политики? Влади, вижте.
Файни цели. Само тендерът прави. Това 100% е някакво широко ъгълно и това ще шумката да ти го снима сега. Много добре. Че виж това червено колко отидеш, можеш Чиле е по-добре. Шано го. Изпълнение. Топка ще ни подскаква. А той сякаше малък. Пак там! Емчо, напред! Няма. Е, това Франк е беден на наши играчи. Не. Ти ще виж, брат, нищо не запам, да? Ти си спокойно, вести. Белко, ти си този птич там, бе. Не мога да схващаш писна пръстите. Не, не ти, бе. Само спори. Оп, аз стигаме. Но, ева това. Утре по стента. Извинявай, моя. Сори. Ето някъде да се видим с всяка. си. Махе! Това не съм видял на камера, чува. Чао. Дресън, да, исках с птичка, ама те е. Какво казал? Си видял Кристиано? Искам на камерата, знай, това не беше пас. Не, това беше чист пас. Не, няма да беше камера. 4-2, нали? Не, това е добре. Под камера. Защото удари градата, трябваше да я качи. Какво? Не беше излезнала тази. Не е пипал никаква града. Не е излизал тук. Тук бе. Ма е лак. Това ще е кара. Чета си, рано напред. Ей, хайде, Двама отзад. Двама са, давай. Много бързо тичаш, по-бързо от пасовете от топките, човек. Малко по-нисък пейс, топките. Браво, е! Точно на тебе сме да подам. Пускам се назад, такова. Спирам. Ляво ще тръгна. Няма това. Аз ще тръгна. Не избяга просто от мене, какво да направя? Жил беше казал? Знае на коя асистенция? Въртелиньо, викам точно. 4-2. Крича! Сега се на вратата, Давай, просто. Видяли го? Петко! Играй, Ваш! Може ли по-ти? Хали? Ой!
Път се отзочи, бе. Не знам, един трябва да си напред просто, защото ме той доста път. Айде! Леко, леко. Велко, идва. А, наш, нали? Да, дигна вратата. Бърне! Дурата! Ай! Напред! Викам си, ще я пастри и после викам, не, Велко е там, трябва да ма дам. Без да гледам. И ние тях си според мен винаги трябва да са пастри. Добре! Добре! Лови го! Еми стори, че се вкара се пастри. Наш! Фащаш! Тук съм! Без коли е така, брат. Вземи си коли отпред с бръзнач. Да пиеш само. Сърби го така момчето ти ръка. Да, аз ще дам. Дай си пие вода. Целя. Милене, ари! Милене, не бе, вътре бе, брат. Уау, браво! Браво, Велко! Томка, братле. Не, много не ръка. Много не ръка. Тук беше въвред във вътре. Даже не разбрах, че има ръка. Разбрах, че има успях ръка, бе, тук. Има камера, аз честно, тук му удари. Не, тук не се докосва. 100 лева, ти давам какво нещо. Аз ти давам 1000. Реши да питаме. Братаре, ние съдя. После ще видим. Петко, това тук е ръка, не? Чакай, съдя, ама от вашия отбор. Който да е съдя от вашия отбор. Камера, после дайте да изпустите, се пращат клипчета от това нещо. Изълна топка. Той папче няма да вижда на камерата ти ръката. Какво чакаме, майна? Какво чакаме? Все доста ти момчета. Играем, те още играем. По-силна. Снима. Да играем. Там. Мога да дойда, брат, да спина дуската. Точно на мекичкото на баджака направо. Хвърля напред.
Ами специалното умение, пасивното умение. Да правя пасове, да съм направя. Немче, може ли по-си малко от твоята вода? Да, и сега може ако искаш. Ако искате да иди да пасите, аз съм се заиграл. Хоп, хоп! Пак те политика, ма. Всичко напред, всичко Той това, не напред. го викай. Тръгни си, тръгни си. Видите? Стемо! Тегли се за мене, братле! Се радваш, че не вкара. Радвам се, че не вкара! Тем от вътрешната страна на градата, човек. Това верно пасивно умение. Чекай, чуй повече. Играй! Не играе, чудо ще Браво! Милен! Бах! Оле, майко! Добре, се обаждам. Как няма фащате тук всички да по 200 лева и по и накрая месеца ми Като си починал, мога да мина на врата. Стой! Спирай! Аз съм се учиш! Да. Идва. Дай тук бягай. Цял живот ще ми говори сега за това. Цял живот. Нормално било за урешване. Цял живот тя. Повтори. Къде исках да се? Знаеш как се взема? Пак! Дясно! Айбо!
Десен, десен! Ако искаш. Имаш. Влизай по-бързо. Буте се, да. Влизай. Ей, това е. Имаш го пак. Да стигай. Виж. Добре да бием, колко да загубим. Дай се малко по-напред. Превери в центъра. Той да разиграй тук, ей! Център. Лево дома. Другото ме пускаш. Гледай на центъра, Миле. Пустия! Той е гумена извън. Ако виж това мами младче самба. Аз искам само един път да ти кръсна. Ти само се мамиш. Има жесто. Бой. Сега как стопът? Пак е. Само се удари това. Ние имам вкараме. Ние не правим атаки. 30 минути. Аз съм тук за глобална. Ай, столца. Тръгна. Ох, леко. Немцев, така трябваше да скочиш назад на врата. А, давай ще го вкараме. Идва. Дай, аз забавя. Има знак, че ще ниска, за това се навърши. Искаш само ти отзад. Ники!
Късни. Няма да пазим нищо. Няма да пазим нищо. Тръгва в коридора, той пред Център и ляво, няма да пазим нищо. Всички! И нашите мини, ей, давай! И аз съм тук, минима! Не! Не ги всички, ей! Слабак! Давай! Не! Повече лукове искам да видя! Това е финал на матча, айде! Сега ще вкараш. Гледай сега от последна пека ще вкараш. Той ще стили зад.